Zemun. Molim predstavnika Rotary kluba Zemun da mi se pridruži ovde. Lekarskog društva u Pirotu. Нашите приятели от Ротари клуб Пирдоп с вашия 13-ти рожден ден и 10 години от Ротарак клуб. Аз пожелавам да бъдем все така с настроение, заедно, побратимени и да бъдем винаги и вечно заедно и да вървим напред. Поздрави! Българската народна банка. Той е със златно покритие и носи го човека, който има най-големи заслуги в отношенията между двата клуба, а това си ти. Заповядай знака на Ротари Пирдоп от мен. Бъди жив и здрав и си го носи винаги. Уважаеми Сърчич Митич, и ние ти подаряваме за нашите добри отношения между Ротари клуб Пирот и Ротари клуб Пирдоп.